Микрофона. И здравейте хора, вие сте с отбор Хамстер. В днешното видео ще играем една игра, която я се забравих името. Ще играем на страшната кула. Ще ни гони някакъв Ядосан оклюв. да, ядосан охлюв, който прилича на госпожата ми по биология. Аз нямам никакъв проблем с тази жена, но... Чакай, той е тук. Да, ето го. Буквално е като jumpscare. И... да, това беше... Тръгвай, една жена, подгонихме. Добре, подгониха някакво. Не, тази има ръка, не, тя ще ни бутне. Не, хора, трябва да се пазим от хората с ръце, защото са много токсики и бутат. Например, е тази. Ние ще имаме ръка след 11 минути и 9 секунди. Не, защо подгони мен? Защо? Добре, подгони някой друг. Хора, пишете в коментарите на какви други игри да играем, защото искаме... Не. Мания тая ръка, брат. Мания тая ръка! Не, моля те. Не! Бягай, бе! Добре. Хора, ние сме много чил. Вижте, това е магазинчето. Това е магазинчето в голямото междучасие. Ще има невидима боболечка. Не, такъв охлюв. За малко. В смисъл, нищо няма да ни прави. Може би. Не знам, аз не съм играла тази игра толкова много. Не. Все пак ни убива. Добре. Невидима е, но ще я виждаме. Не знам. Добре, тук хора, тук сме сейф, така че... Добре, нека да продължаваме. Джани, къде си? Идваш ли? Джани. Не! Стигаме! Не! Добре. Стигаме, човек! Добре, хора, Джанито оцеля. Все пак трябва да сме по-спокойни, нали? Не трябва да се ядосваме от най-малките неща. Безкрайни удари ще убиеш всичките, брат. Да, аз нормално. Някой използва електрошока върху мен. Вижте. Удари се в банан. Какво става дълга, брат? Бах ти на селението. Това е... така тичат всички. Да! Така тичат всички за голямото междучасие. Я бягай от тук, бе, чифлек. Гейки, брат! Бах го, чифлека. Май не стига. Всичко заради и тая. Добре, да май. Добре, тази досадната. Знаеш, що умре? Джанито умря. Защо? Не, това, брат, ако продължим и аз не знам много... Стига, бе! Много сме слаби. Хора, буквално сме минавали тази игра преди. Обаче сега... просто се опитваме да направим едно видео. Защо? Защо винаги, когато правим видеа, трябва да сме като някакви нубове? Аз тичам, бата, виж как тича. Да, съм за теб. Хора, оценете нашите скинове от 1 до 10 в коментарите. Бате! Циганската махала, бате. Бягай! Спаунпойнт не са виждали. Бързо, това даже... Разсеяне, бързо! Това дори не е спаунпойнт. Това е... Сейв зон. Дано да не ме оцелят с електрошок, че... Добре, хора, това е много рисковано, това, което правя. Не. Как ще има... Вижте, те са две! Една до друга. Иди. Добре, аз какво да направя в тази ситуация? Те буквално са две боболечки една до друга. Два охлюва. Джани, ти да не!
хора, това беше всичко от нас. Ще се видим в следващото ни видео. Чао!